доволен само. Колко малко му трябва на човек да бъде щастлив. Кум-кум-кум-ка? Кум-кум-кум-ка? Айде влез в багажника. Виж ли кога е причастявам? Младеж, здравей. Здрасти. Да. Дай ми здрасти. Всичко. Много хубаво се да. Дай ми здрасти, не се опирай там. Здрасти. Браво. Кой има там? Има ли за вас? Знам. Да, има. Не. Много са хубави. Шийката. Има вътре ни. Не знам, аз толкова. За 2 дена иска Гаждам много. не може да бъде, да. Ама не съм... Не ме бъдна на разходка. Мишо! Не мога да се възможно. Мишо! Или се обол, или се отцапал, защото не ще се опира. Нещо ръцете, да. Ей, при бащачка Леле. да тиче. Да, Кой са му тичи? Цапа ли са? Не. Внимай, какво ще направиш, ще покажа на Пълнка. Ще покажа на майка ти. Да я питам, те ли те е гледала тебе? Да, сигурно те го е подмятал. Подмята. Гледай. Как се стреля с базука? Като норвежците, аз те ще го мача. Чакай, я пак повтори. Ти в кадър ли са? Чули са? Повтори. Искаш да я откажеш официално ли? Еми, като че да я поне. Да знае кой чака, нали? Ей, на мен, ако беше някой ми го казал по-рано. Бути. Дайте целувки всички. Тя има терористични наклонности, не е ли? Кой? Тя ще е като мене. О, да. Да. Оле. Като салат. Що иш като пеленачи, какво е ненормалното? Кажи бау, кажи бау. Кажи бе. Нали, деби, бе, какво да кажи? Ще го снимаш? Какво? По-тело, може би. Чай, че ще издава, се пробвам. Опа! Тук на нас. Пак по-близко. Прямо да върташ обратно. Тя е като диско хвъргачина. Дядър има! Ей, сега ще го спра. Ей, сега ще видите. Ей, сега. Почакай още малко. Ако го оцелиш, ще го направи на 2. Сега ще има бам по главата. И ти няма да помогне. Ей, те замахнеш, ти я тръгнеш след него. Айде, хвърля! Силно!